Както виждате, игра Minecraft. Ето, тук е един сервер, ще си игра. Това ще оцелявам, не знам, че така много бавно ми зарежда. Случва се понякога. Сега ще ми трябва. Сега така. Хора ще пусна на пауза и ще се върна. Добре, тук съм. Както виждате. Добре, сега ще чупа дървото. Ще погледна настройките нещо. Чакай. Това по-добре. Но и падам саплинги. Няма живея тук. А тук си направя за 5-6 епизода. Събира работи, брони, храна, оръжия. И ще потърся някъде да си направя къща, така да е свободно, хубаво. Сега много купа, много дърво. Добре, още. Първото ни прасе. Точно както сега е ядено. Мамицата ти. Извинете, че обиждам да. Нищо не ми даде. Едно место не мога ми даде. Като хората. Добре. Ще направя една дупа. Трябва да се наведат настройките, даже да си ги видя, ще загуба времето ви. Чакай бе. Чакай да се направи такова едно нещо. Което ми трябва. Малко лаг ви извинете. Тук да си чупим толкова мъсен камък. Сега си направим една ще игра мапове, бази ще си правим. Трябва да направим такова. Не трябва камък колкото са мои повече. Ето така. Така, модерки. И ще направим каменни инструменти. Сега. Чудесно. Взим то камък, взим крафтинг и сме тук. Кога си изхъбих това, нали имах такова, нали взех 10 такова, 10 дървета. Вършила. Не знам кога ми свърши. Добре, тук сме. Пак нещо много лагва. Правим една врата. Да вземем то. О, чакай, ще го вземем.
си направя една каменна кирка. Така. Тъкмо да съберем някакъв левел. Точно е малко камък. Така да направим дълга. Така. Това да го вземем. Ето така, иска да сложим тук. Прям по-голяма къщата да е по-уютно. Хора. Така стига. Добре да си вземем крафтинг тейбъла. Това да го приместим по-точно. Така. Печка. Да ви кажа, няма хъбък колът, защото ми е малко. Не знам кога ще намеря кол. О, да, аз нямам такова. Ана. Излезаха много. Трябва да се направя хубаво настройките, а тя настройки ще ги направя в други епизод. Връщам се къщата и ще си направя това. Настройките, защото много е бъгово и просто не ви харесва. Кайте, айде да не го гледаме. Много ни бъгва, просто не мога да се играе от него, да се гледа от него. И затова ще пусна на пауза. Ама е готово. Ако се оправило. Така май повече ви харесва. Да, така е. Взимам колът и се стъмнява. Само да видя какво има там. Още чанкове не са ме заредили. Къде е колът? Не ми каза да се катера. И искам да се абонирате един лайк не ми дадете. Много различни игри ще играя, само че тая Minecraft. Но ще малък клипа да ви кажа хора. Вземем такова. Охо, ние ще си направим кол направо колко им. Айде, че се стъмнява. Съм кола да не го стане, защото като хляб. Много е важен кола да ви кажа хора. Тук един нямаше бучета, не можеше да си нямате такова, да не си вземате храна. Добре, сега ми взе демидж и това е страшно много лошо. Ето го нашето спасение. Ето го. Да, отиде някъде кравата и ми пада малко. И взехме кожа и мога да се направим, ама само че трябва да се паза една кожичка. Тоест много кожи, защото във втори или трети епизод ще хов мината и трябва да намеря най-много бързо такова. Речем торчва мога да си направя. Само ще си направя. Само си освета къщичката. Така.
сега, защото няма, ако ще се спални. Къде, защото това са. Още нямаме такова. Фу! Толкова съм бил сляп. Добре, вече това значи, че съм малко сляп. Ако няма толкова. Охо! Цяла мина, хора. Цяла. Ще сложа храната да се пече. Добре, хора, това ще за този епизод. Чакайте малко. Си сложа меча. Абонирайте се, моля ви. Чакай малко. Абонирайте се. Това ми е скинът. Много хубав, нали? Дайте, харесайте. Дайте, харесай. Пише да или не, дали ви ми харесва скинът. Ще си правя много различни скин. То скин аз си го направих. Хубав ли е? И краката как съм си правил. Добре, хора, това ще е този епизод. Вижте къде съм точно и оттам ще започнем. До скоро!